И поста, короче, тут. Аз съм Кришард БГ и днес ще играем в... ще играем в еписа на Party Games. Хайде, давай си. Аре, цели го. Тръгваме. Давай, мръснага. Синято. Я. Вала в точки. О, да. Прямо скоро. Финала. Давай. Още малко. О, готов съм. Питър. Нет. Как ще ме бие? Обичам тази игра. Какво ли има такова? Как ме върна на една го. Така е прасетата. То за мене. Дай го тука. Дехна. О, така е. О, къде отиваш? Лодка. Облизай такова. Ти му супер много. Няу. Стой. Стой там. Аре, бе. Шибано прасе. Не, стой. Ей. Първото ми прасе, някак вече има 8. Как го правите, бе, хора? Дай ми прасете. Влезай така. Пущено. Давай, влезай. Казах да влезай, бе. Абе, моето съдига не е честно. Бил съм тази игра. Как това е готино. Яс. Не, слушай. Не. Сега запълваме. Арете, мама. Аре. Не, сега съм по-напред. Как се продаде? Ой, що паднах още преди да е почна, бе. Тук е някакъв кайн геймър. Доста добър. Не е лош. Колко мен. Shut. Nope. Нищо не виждам. Омага. Фуга. Да, фуги. Беги. Беге, и защо ме спра спринта? Ей, пак съм втори. Абе, то не мога да разбера как го прави, бе. О, тук бин прилепи. Прилепите. Къде сте, бе, мишки? Бой по мишките. Помишки. И сега ще пълчна. Лети, спомена всякъде. Мишка. Помишки, такова друго ще.
Хайде, удари, удари. Умирайте. Лодка има два. Трябва избиваме. Аре, умирайте. Какая та сраса? Тези да не се размножат. Какво имам? 26? О, първата ми победа. Пак ще ги удрям. Юху! Само аз сам. Ох, това е най-любимите игри. Обожавам я. Кравата! Обичам кравата! Къде са? Абе, не мога да разбера, ако бяга като Усейн Болт тази. Не, тя за мене. Няма буташи. Абе, дай от професията. Не, минус точка. Масинка минус. Пак минус точка. Пак минус точка. Почват манерят. Не, минус точка. Не, пак минус точка. Не, пак не взимат киловете. Защо си толкова лоши? Аз съм на 24 точка. Лодка. Добре, какво се занимава? Дали мога да наваксам? Дай се храни. Минус точка. Да ги разчистим сега. О, това ме любим. Не баш любим, къде е едно... Някой да ме пише. Аре, кой е пунча? Бустър, кой е бустър, бе? Кой е трябва на бустър? Ето го бустъра, пак го убитха. Ето го други бустър. Тук е бустър. Аз ще се отделя до 10 точки. Аре бе, бас съм спърнал назад. Тия точки изгубих. То Каян Геймър ще ме спока. Аре поне да завършим в топ 3 някъде. Да не се излагаме. Тук са всички имам. Кажи как са ми. Юуу. Къде хаос? Отивам там, дете никой. Да. Не трябваше да се обажда, но няма и да е. Ой. Вали! Не, виждах тебе там. Майка. Чисто ли? Тук как съм насакал обаче. Тук мисля си, че мой са биен. Не помня кога, ама мой са биен. Не. Къде е тук? За горка. Не виждам. Fuck you. Аре бе! Майка че. Аре! Пак съм на втора. Не съм на втора.
играли, что надо играть. Не знаю. Искал до видео, они что на это не понял. А искал шопа. Ora, znam ce epizoda e kratak, no просто не ми се снимава. Пак трябва да знам не скачаме на ключе, а решил скочим гимпов. Не, няма да скачам сега, скочим в първия чекпоинт. О, мама. Ладно. Може утре да снимаме на някой мап. Пак отново. Хе-хе-хе. Абе, нищо да не. Хора, след това да заклипа, надявам се да ви е харесал. Лайкнете, абонирайте се и до следващия път.